Роля на 3D принтирани симулатори в спиналната хирургия. Тук ще си позволя да използвам моя професионален житейски опит, за да ви водя към края на това, което всъщност правите горе и реално част от нещата, които вече сме принтирали. И се надявам да ги одобрявате, разбира се. Ще се опитаме до година да вкараме, имаме вече още от вчерашните ви отзиви, имаме няколко нови идеи, така че ще подобряваме курса. Живот и здраве! Това е една картинка, която е популярна така от учебниците по хирургия, която картинка обаче исторически как се развива и горе-долу хирургията. С липса на подходяща анестезия, не много добри анатомични все още познания, все пак някой е разбирал от нещо, правили са се от бръснари, зъболекари, доста самоуки хора с доста голям неуспех като цяло, според техните разбирания. Това, което искам да вметна и моята цел на презентацията е как да подобря вашите разбирания, в частност за гръбначната хирургия. Поради няколко причини. Все по-голяма, основната причина, все по-големи изисквания обществото имат към лекарите, ние, по-напредналите, имаме към вас, по-младите. Самата технология се развива в една такава посока, която хем е интересна, хем в един момент се задръствате от количеството информация, която протича през вас. Това е началото на изваден от моята дисертация на класическата процедура на кловрата с един костен шпан, което е едно решение, което е взето интраоперативно. 1957 година са разполагали само с рентгенови снимки. Никаква друга образна диагностика. Това решение е основно според очите и усещането на хирурга по време на една интервенция, как да я осъществи и като крайен резултат какъв костен шпан да вземе. От една страна, картинката изглежда много красива, да е жив и здрав професор Романски, до ден днешен твърди, че нищо по-хубаво няма от това. Само че аз ще поспоря с него, ако беше той тук, защото виждате, че недобрата преценка и понякога интраоперативно взетото решение не са най-добри. Това са наши случаи, при които имаме оверсайзнат, по-голям костен шпан, отколкото би влязал. Крайният резултат е, че самия костен шпан не може да бъде позициониран добре, чупи се с неприятни последствия след това. Същото нещо дори с по-модерни средства, каквито са интервертебралните кейджове или интервертебралните дискове. Тук пак се вижда една прекрасна на пръв поглед картинка, но крайният резултат е, че този кейдж хлътва. Разбира се, ние може да поставим и изкуствени дискове, за да съхраним подвижността, каквато е тенденцията в световен мащаб, въпреки че има известен отлив от това, поради различни причини. Но концепцията е добра. Идеята е ние да намалим дегенерацията на съседното ниво, позиционирайки правилна ортеза. Не искам да се спирам върху този проблем, защото той е голям, но недобрият подбор на размер на изкуствен диск, недобрият подбор дори на вид протеза, недоброто позициониране, ако той е леко при кейджа няма голямо значение, но ако изкуственият диск го накривим на една страна, той просто няма да работи. Дори не казвам, че ще създаде проблеми, той просто няма да работи. Така че всички тези неща изискват някаква форма на планиране и някаква представа визуална и така в съзнанието човек като затвори очи да си го представи как би изглеждал. Второто направление към цялата тази история е, че ние вървим все по-минимално инвазивно в хирургията като цяло. Все по-малки достъпи, все повече ендоскопски, все повече ни питат, ще ни извадите ли хернията ендоскопски и така нататък,
Което от една страна е прекрасно, защото целта на нещата е ние да сме минимално инвазивни, обаче как да го постигнем? В нашата практика, като обучаващи се имам предвид. Това изисква добри и технологични познания, защото на времето дискова херния се е вадила с малко светлина, кожен разрез, малко по-голямо поле и общ хирургичен инструментариум. В днешно време обаче тенденцията не е такава. А това е нашата масова патология. Всеки ден се случва. За да достигнем до горе е щетата, която е от отворения достъп. Ето тук е това, което се вижда от ендоскопа. За да преминем в посока темата на 3D принтирането и симулацията, две важни събития исторически са се случили, които тук датата съм сбъркал, 79-та година е. Дадена награда Нобелова за откритие на скенера. И 2003 година е малко късно, въпреки че резонанса, в интерес на истината, първата машина, първата концепция за ядрено-магнитен резонанс предшества скенера. Малко, дадена по-късно. Това са изследвания, които в началото, първоначално това е първият магнитен резонанс. Това е оригиналната снимка на първата реално работеща машина. Докато се стигне до ситуацията в днешно време. Със сигурност това не можем да го наречем много добра образна диагностика за времената тогава, но към актуална дата нещата за реално само едно поколение, професионално поколение, нещата до такава степен са се изменили, че си представете след 20-30 години, когато дойде следващото поколение хирурзи, какво ще се случва. Ще бъдете ли up to date тогава? Така че това нещо трябва да се мисли, нали? Това е красотата на нещата. Крайният резултат е ето този. Пак казвам, изваждам ги от така моя чисто житейски професионален опит. Това е снимка от преди 12 години. Бях на един фелошип в Холандия. Прави се стабилизация, малко по-комплексна, с невронавигация. Тогава, айде няма да цитираме марката, не е чак толкова важно, но се вижда как имат Орамо, 3 хирурзи, още няколко наблюдаващи отстрани. Анестезиолога е взел едно интересно, комфортно място. И в тази зала, и това е гледката на анестезиолога, иначе гледката е много добра като цяло. Но тогавашното развитие е това. Към днешна дата, последните няколко години почнаха да влизат. Това е 2016 година. FDA пуска Роза, който е робот за спинална навигация тогава. Започват да навлизат нови техники за микроскопия, които са много близки до виртуалната реалност. Някои от вас може би видяха този стереоскоп. И крайният резултат е, че една операционна зала към днешна дата е претъпкана с ужасно много неща, които ние трябва да ползваме, познаваме в името на интереса на пациента. И от тук идва един въпрос, всъщност хирурга какво прави? Така малко философски да се замислите, само една ръчичка някъде отдолу на хирурга се показва. Какви са нашите цели като цяло, като лекари, в частност като хирурзи? Ние желаем нашите пациенти да ги оперираме по-бързо, по-добре, по-лесно на нас да ни бъде, по-щадящо, по-бързо възстановяване и така нататък. Но всичките тези неща, които ние вкарваме в ежедневната си практика, водят до няколко проблема, които се наричат деквалификация по отношение на класическите техники, повишените изисквания към оператора и много дълга странна крива на научаване на техниките. Понякога дори ние се обучаваме просто защото една оперативна техника ни е интересна, например ендоскопско дискектомия, в следващия момент обаче даваме заден
поради проста причина, че виждаме, че не е най-оптималното нещо за някакъв конкретен пациент. Ще си позволя да направя една неплатена реклама на колегите основно ангажирани от Токуда, които в момента инвестират ужасно много време в това да направят един триизмерен атлас на неврохирургична патология, която да е от полза за обучение, ориентация и така нататък, което е първата стъпка. Когато ние се учим върху нещо... Как да изключа звука? Да. Когато ние се учим и желаем да научим нещо ново, най-ниското ниво, с което вкарваме информация, това е слуха. Аз говоря на вас. Следващото ниво обаче са вече аудиовизуалните презентации, в които вие ги виждате, докато ви доведа до един краен такъв вариант, в който все пак казвам, целта на хирургията е изхода от лечението, но и икономическата ефективност. Включително от гледна точка на обучаващия се. Как по някакъв начин младия хирург да бъде обучен възможно най-бързо, възможно най-елегантно, възможно най-добре, с най-малко ресурси. Заради това, което правим ние, тук са симулация на различни достъпи. Използваме основно скенер, но разбира се може да бъде използван и резонанс. Ще си позволя този череп да използвам, защото започнахме с това. Просто е най-лесното. Това е тригоноцефалия, с която ние симулираме достъпа. Вариантите, по които операцията може да бъде извършена. Съответно, този модел, който е виртуален, може да бъде вкаран в едни очила за добавена реалност. Този същия модел може да бъде принтиран. Включително да бъде принтиран с шаблони, къде точно да бъде направен разреза, как да бъде направена краниопластиката и така нататък. Докато стигнем до гръбначната хирургия. Това е един комплексен случай, при което имаме пациент веднъж с остеопороза, втори път с патологична фрактура и проблем, който води до компресия на гръбначния мозък. Сходен е един такъв проблем, който дойде с спондилолистеза, един ядрено-магнитен резонанс, пациент на около 60 години. За съжаление, поради несъответстващите симптоми се откри един доста огромен, неприятен тумор на сакума, който компримира и двата плексуса, лумбосакрални плексуса. Това води до сериозна болка и дискомфорт и най-вероятно онкологичен проблем, който под някаква форма трябва да бъде решен. Това е резултата от 3D планирането, като структурите, които виждате в момента, е екстрахирана само здравата кост, за да има и някаква ориентация. Допълнително, всеки един елемент може да бъде оценен, като бъде и оцветен в цвета, който ние желаем. Като се виждат добре съдовете, те могат, разбира се, да бъдат в произволен за нас цвят. Вижда се и туморната патология. Да стигнем до тези стъпки обаче е един процес, който изисква поне към днешна дата относително повече заиграване, чисто технически, защото ние използваме скенер, върху скенера ние можем да насложим резонанс, КТ с контраст, КТ ангиография, да екстрахираме структурите, които ние желаем, да извадим съдовете, защото в тази зона кръвоснабдяването е изключително обилно и всички тези тумори, някои от вас предполагам знаят, са изключително кървящи, до степен хеморагичен шок на оперативна маса, както почти се случи с този пациент, който и предоперативно е емболизиран. Връщам само малко лентата назад. Този модел като презентация беше използван и от колегите за ориентация за предоперативна емболизация на тумора. Доколкото е възможно, разбира се.
Крайният резултат е, че ние произвеждаме вече модела и го залагаме в 3D принтера. В момента не виждате нещо съществено, защото всичко е скрито отвътре. Но този модел, всяка тъкан е отцветена по различен начин. Костта е в един цвят, тумора е в неприятното, леко депресиращо сиво, съдовете са в така агресивно червено. Така че ние може да го видим не само на една картинка, както имаме такъв софтуер вече, но ние това нещо може да го видим реално, с очите си, да го пипнем, да го завъртим, да поиграем с него, както и да правим най-различни анатомични модели, каквито на нас ни пасват. Какво искам да кажа с това? Искам да кажа, че това е един нормален гръбнак на реален човек, екстрахиран от скенер, но винаги една такава патология може да бъде направена за момента, както и го правим в момента. Ако имате спондилистеза, трябват ни около 24 часа, за да принтираме модела. Това, което вие правите с моделите горе, които са стандартни здрави гръбнаци, може да бъде с всеки един такъв. Тук говорим вече за един малко по-персонализиран подход. Как да го направим така, най-добре спрямо конкретния пациент. Така че това са нещата, които ние можем да направим. След което другото е така забавната, приятна част да го пуснете на принтера и да си го наблюдавате поне до следващия ден. Това е таймлапс на това, което произведохме за вас. Реално. Същото нещо може да бъде направено и за всеки един индивидуален пациент. Един последен слайд, с който искам да покажа, че дори и тук имаме някаква крива на научаване, която в момента тези проекти, които движим актуално, сме някъде ето тук, в тази зона. Но със сигурност нататък имаме и много още да учим, докато стигнем и до следващите етапи, в които ние спокойно да внедряваме, вкарваме индивидуални кастомизирани импланти. Тук проблемите вече идват и с сертифициране и така нататък, но на теория следващата стъпка е, че ние това, което искаме да заместим, може да го изпринтим, вие да го видите, да поиграете с него, да симулираме достъпа върху модела, след което същото нещо може да бъде стерилизирано и вложено в пациента. Така че идеята на това, което искам да ви представих до тук, е, че все по-изискващите нужди спрямо хирурзите се опитваме да ги компенсираме с по-добри начини, с които за обучение и за визуализация и за вникване в патологията. Това е, колеги. Благодаря за вниманието.